Здравейте на всички, аз съм Ноу Тенкс. За мен е огромно удоволствие да ви приветствам в третия епизод на DLC-то на Resident Evil Shadows of Rose. Продължаваме машини. Стигнахме. Предния епизод е до тук. Доста кукленско ми е. Сейвахме, така че... А ние защо сме толкова малки всъщност? Тия кукли, що са такива гигантериоси? Жълто ние нямаме никакви оръжия. Тук нещата не са окей, маняци. С тия крипарски кукли, бе. С някакви се търчета по гърба. Натам ли да ходя? Трябва да се крием от тях. Добре. Мале, каква е тази гигантска четка за зъби? Я по-спокойно. По-скоро не сам. Не. Чакай. Тук трябва да видим как... Може би не сам. Стой. Мирни. Аз не съм сигурен. До къде трябва да отидем? Ние можем ли? Да, можем да се разхождаме прави. Което е супер. О, е там нагоре сме. Бързо. Тук... И тук ли има свинигери, бе? О, и тук посредата ще го думнем това. Чакай. Те кукли са много крипарски, брат, и гледай се с някакви коси са. Така. Сега това означава ли, че мога да се върнем? Да, точно това означава. А можеш ли направо тук да скоча долу? Мале, сакът се завърти. Оу, тя се върти врата. Клякай тук да се спикаем. Чакаме сега. Свинигера. Чака, дали не сме далече, но не сме далече, добре сме. О, значи някакви такива неща ги привличат. Мале, виж как кълцат ми. Аз мога ли сега да мина тук? Извинявайте, мили кълцачи. А ти е там? О, да. О, това ще падне и те сега ще отидат, може ли? Дали ще отидат? О, да. Ще отидат. Айде сега. Давай, бърже, дете мое, бърже. Че тук тия кукли, брат, ти са някакви гигантски, аз съм някаква малка. Че е тук хубаво да гледаме. Виж ги демоничните предни, бе, бат. Че им се тук. Тук каква е схемата? О, схемата е... Схемата е, че трябва по някакъв начин да ги заобиколя. Кажи честно, че се движат, брат. Добре, бе, нали си стояхте там, бе, изроди?
Трябва да отидем от някоя страна и да ги цъкнем тия. Добре, дайте да огледам хубаво. Хубаво от всички страни. Аха. И тук има едно. Чакай. Добре. Направихме някаква схема. Това можем ли? Можем. И сега продължаваме напред. Oh yes, baby! О, не, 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 не. Кой ще излиза от тази врата? Некъв свинигер. Никъде да се скрием точно. Има доста места, на които можем да се скрием. Дали изобщо някой ще отвори тази врата? Може би трябва да се приближим повече. Флотфан! Имаме някаква нова свиня. Нова кукла свиня. О, фак сейк, мръсния манекен да му изрежа ли ногтите на кръченцата? Майко, колко е... Много е крипарски тоя манекен, аз стрелам. Тук мога да си взема... Белия фикус. Веднага. Чакай, чакай, чакай! Тука? Оу, шит! Може би това трябваше да ги използваме срещу нея. Дай, Роуз! Добре, явно трябва да използваме силите си. Срещу кухлопръцовете. Сега тука... Ние нямаме хилче. Можем ли да си... Не, не можем. Чук-чук-чук-чук-чук-чук-чук. Добре, самохилнахме се малко. Че иначе те га визам като ни е толкова зле. Добре. Може ми това да го думнем. Само ме интересува откъде можем да го... Аха, трябва да дойдем... Добре, от тази страна. Окей. Брат! What the fuck? Обръщай, обръщай, обръщай! No! Oh shit! Бат, тия са отвратителни. Отвратителни риториуми. Добре, я да видим. Аз ще кажа, взехме ли това по него. Сега да видя, как действа това на тия кукли? О, вау, добре. Това действа много добре на тия кукли. Или е само временно? Фак сейк, май е само временно. Аре, влизай. Another fucking временно е. Не, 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 не. Не. Ще кажа, че от два пъти ги думваме, ама не ги думваме. Ти какво гледаш тука, бе? Добре, ние се върнахме тука на... Не!
Но! Бързо, бързо, бързо. Бързо да се махам от тук. Че е някакъв свин. She's a freak. Ще е пръсна, изроди. Бат, всички са някакви гигантериуси. Ние сме някакво манечи, Роуз. Уау! Добре, че успяхме да затворим тази врата или не? Уау! А, escape the door! Бати, какво става тук? Мамау! Бързо. Падай тук, свиньо. Блоквайте. Батинци. Кукленски пърдежи. О, какво? I finally found you. Не пипай. А, така. Ще ми станете само на парчета кукленско. Споку. No. I don't know. I don't know the first thing about him. I wish I did. All I know is he died protecting me. Sometimes I try to imagine what my life would have been like if he hadn't died. Е, ние знаем, че не точно е умрял. But he's been there for me, proud of me. Sometimes when I feel lost or afraid. Аз все още си мисля, че това е баща ми. What he might have said to me. Добре. Очакай, бе, това е къщата на Итан и на Мия. Помните ли, тук Мия я разстреляха? It feels familiar. Like I've been here before. Ими, като бебе, като... Look at all the decorations. Не родено още. To do decorate the living room, done. Get wine, put in the dining room, a rose, other present, in study. Some kind of party? Бате, много е яко тук, между другото. Някакво... She's so little. Hard to believe one day she'll be old enough to share a bottle of wine with her old man. What's that voice? Is that... Dad? This must be my parents' house from when I was a baby. Then I bet other things also have my dad's memories. She just cannot get enough of this stuff. I bet dad would feed me as soon as I started crying. But the bottle is so full. Don't forget to look upstairs. I'll take a look. Отиваме. Тук взимаме ли душ? Няма как да не посетя Кенефа, брат. Все пак това съм аз. Оу. Някаква музикална кутийка.
This tune has always been special for our family. I think I've heard this before. It's pretty. This is my bedroom? Oh wow, много яка детска стая. Искам и аз така. She's already growing out of these onesies? I can't believe I was ever this tiny. И няма как. She's growing so fast. Oh, you don't see baby phone. Bigger every day. This crib is so little. Така. Нещо друго тук е Кенефа. 2 февруари, Rose Hall. I wonder if she'll look like me when she grows up. Oh, I looked so happy. Oh wow. Look carefully. Можем ли да я обърнем? О, да. Drawer key. Тук ли има drawer? О, да. Штрак. Тук добре, че ми напомни. A letter for me? Happy half birthday, Rose. Oh, wow. A gift to you is a promise. That's the promise. I'll always be there for you, no matter what. I'll be there every birthday to watch you blow out the candles on your cake. I'll be there to make you breakfast and walk you to school every day. I'll be there when you have a bad dream and sing to you until you fall back asleep. I'll hug you tight when you're troubled or worried and tell you that everything's gonna be all right. You are my precious Rose. Never forget that, Dad. No one loves you. Oh, Evelyn. No. Значи това може би наистина е бил нейния глас. Тя сякаш ревнува. О, вау. Guess what? Но смисъл цапа ли с това яки? Isn't here. So don't have the purifying crystal? Of course not. Бо я сме се оклепали обаче, може би трябва да минем през някакъв парон. You'll have to go deeper. Much deeper. Poor Rose. She can't trust anyone. Why are you doing this? No one loves you. When you're dead, no one will care! Само няма да умирам. Чакай. Тръгвам си, мамче. Walk by. Мога ли тук да влезнем? Какво става? А what? New? What? Аз мислих, че... Мислих, че това трябва да се случи. Добре, бързам. Може би трябва да се върнем. What the? Seriously, what is your problem?
улица. Оу, шит. А! Насам ли бе? Мръсните свини. Ама не ме пипай тебе. Бързо, бързо. Мотвайте. Сам. Отваряй, отваряй. О, асансьорено ми е. Вика асансьора и изчезва. Оу, шит. Добре, аз си бегам. Хъри. Майкъл Джордан изчезва. Влезнахме в асансьора. We are not safe yet. Evelyn, that little girl? Oh, yes, that little girl. Отваряй вратата, защото то little girl е баба ти Елена. Добре. Как да си махаме? Use your powers on her. Добре, ще я пръсна. Чай да сейвам. Чай да сейвам тогава. О, взимаме си усилвателя. Взимаме си малко кръв. Don't panic, you got this. Пръскам. Или не пръскам. Oh, shit! Тя трипъл хитва и сега пръскаме. И сега не идваме насам, защото тя е мръснилга и не се отказва. Къде си? Флякаме тука. Атакваме. Тука не отиваме никъде. Клякаме тука. Тука няма много място, изроди мръсни. Ела тука, бе. Уши. И може да е такова. Бързо пий водка! Поливай се с минерална вода, бързо! Watch your step, изчезвам. Още колко пъти, бе? Добре, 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 чакай, чакай, чакай. Е, са. Shit. Keep focusing, I'll help. Добре. Мръсен изрод. Почва да се превръща в баба ти.
почва да й побелява косата и да си показва истинската мръсна същност на баба ти Елена. Не много викаш, бе. Кой се появи? Какво стана? Някой ни бутна в килера. Батенце, много е бруталисториум тая игричка. Обратно в селото, а? Майкъл? Само Майкъл не е това. Майкъл, more like Ethan. Тя си спомня. Познат ли те? А, не. Is Michael? My dad. Don't give up, Rose. Find that crystal. Because of him. I can keep going. Напред и нагоре. I have to find that crystal. Но ясно. Оу, шит. Продължаваме с сейфче. Цък. Е, напълниха ни с сейфовете. Добре. I'm on my own, but I have to keep going. Какво е това? Това е тази вратата. What's all this doing out here? Не знам. Всичко е сякаш някакви счупени спомени. О, патронки. О! Имаме си оръжица ли, бе? На дядя! Оръжицата. Тук е някакви кукли по земята. Не е добре, не е добре. О, какво е това, какво е това? Where the hell am I? Какви са тия неща? Не знам, а трябва да отидем там. I can sense something from over there. Да. Сензваме свини. Това съм аз. Нали? Аз си показвам пътя. Помните ли ги тия места? Бати, колко е яка тая игричка. Оп. Фикусче, бяло фикусче. Айде, айде на белите фикуси. Тук 100% ще има някакви патрони. Аз съм ги мислил ти игри. А тая демонична цица там, каква е? Just like in the castle. Оу, шит! Брат, тия са доста притеснителни. Направо ги събарям. Не мога ли да мина? Мога. Май няма нужда да ги... Или има. Лягай, лягай. Това си изаква тука, бе. Айде, лягайте всички долу. Пристигаме към... А! Постава тук. А, добре. Чакай! Няма да се целуваме.
Чакай, имам фикуси. Имам бели фикуси за вас, изроди. О, тук влизам в някаква подземна свинщина. Окей, окей. Там съм. Там съм, бейби. В пещерата на дядо ти Иван. Идваме. Само да не се щупи някой крак. Добре. Search the cave. Каква е тая работа? О, вау, това ни ражда. Добре. Вижте го. Тук почвам ли да стрелям или с някакви горелки, да печем? Слизаме ли? А, имаме сейфче тук. Оп! Нещо ме притеснява, маняци, тук цялата обстановка. Малко е напрегнариус. Уу, 10 патрона за помпа. I had, чуете да ви имам малко история. I had intended to duplicate Rosemary Winters with the hope that a perfect replica might serve as a suitable vessel. However, the results were less than ideal. It would seem that some sort of interference is preventing me from creating a suitable replica. Дали този интерференс не е Итан, именно. Instead, I have successfully succeeded in making what is essentially a living doll. It resembles the real thing, yes, but has no power. Such a pathetic husk could never prove suitable in a vessel. I will continue my efforts in hopes of discerning the source of this interference. Several hypotheses have come out thus so far. The fact that Rose herself is still alive. Добре. Some other actor within the realm. A flaw in a method of production. None of these seem especially likely to be the sole reason, nor are any of them easy problems to solve, perhaps. My best hope is to somehow bring Rose into this realm. Oh, shit. Additional observations, further experiments with the Rose copies, as I've taken to calling. Така, interesting wrinkle. When subjected to situations evoking extreme terror, they actually begin to express some resemblance. Ah, what? This was... Тоест, ако ги натегнем... They couldn't have been watching me. Ако натегнем куклите... It would seem... почват да получават някои от уменията. It would seem that at some point during my experiments with consciousness, an intruder made herself at home in my realm. This intruder was none other than the failure Evelyn. The failure, батко. Така, значи... А, значи, може би Evelyn е помогнала. И затова харесва ми как тук има някакви мозъци. И ми хареса как имам 23 патрона за помпата. И толкова много патрони за пистолета. Брат, ние с какво ще се бием? Само че знаете ли, за да не ги събираме, ако умрем. Дайте след като сме ги събрали всички патрони. Да думнем едно сейфче. И да видим какво следва от тука. Това пък как не го взех? Гледай го, бот. А това е някакво око, бе, мен. Брат! Но тук явно ще има голяма битка. С толкова патрони няма какво да е. Няма какво да стане. Тук да не скочи някой от тази водичка. Deadpool I've been feeling is close, but I just can't go any further. I thought I had made it. Braver, faster, stronger, so close. I was so close. I'm almost there. Michael. Сао Майкъл не е, но... Но всичко е наред. О, вау. О, вау, какви са тия работи тук? It's through here. Black God, which lives in us and which we live, create for us a new world. А те тук са някакви молитви. Twisted shit. Twisted shit indeed. От тук сякаш...
Ако не друго, тук наистина изглежда сякаш това е кристал. Дали? Нещо пак се обърка, брат. Няма какво да стане. Май верно е кристал. Какво? Вече нямаме сили? О, май гад. I don't know. Обаче някаква повърня изплува моето момиче. Обърни внимание на Припардериуса. От това да не е Мадър Миранда. Тук целият цирк дойде. Чакай, не ти ли пръснах тимберицата? Rose, I've waited so long. Who are you? My name is Miranda. What? You had become so powerful. Far too powerful for me to subdue directly. So, I had to lure you into this realm so that you might willingly relinquish your powers. No, but Kay said... Did he? Or did I? Was an illusion. Very convincing, wouldn't you say? То маняк в началото значи е бил. Now you can become the vessel for my Eva. От тя се търси за нейната си дъщеря, Ева. Бат там Миранда изпадка. Естествено, че никога не му показват цялото лице на Итан. Батен... Батен скандално... Скандално изглежда мамчето Миранда. Ой, сме с Итан комбо. О, майко мила, какво е това? Изчезвайте из други мръсни. А, не, дял ти Иванет. Падат някакви камъни, тате! Сега обаче не мога да кажа, че е с баща ми, защото баща ми е с мене. А не мога баща ми да е с баща ти и с баща ми. Добре, всичко наред ли е, тате? И да гледай какво помпаци има и тънката. Ще кажеш, че не сме ги пръскали с него. Няма нужда. Why'd you let me call you Michael? I didn't want to complicate things. I just needed you safe. Виж какво, и аз имам помпа с 28 патрона. And I'm sorry I left you alone. But I had to find a way. То и там бате много бърза, разбираш ли? And I did. It's just ahead. Rose! Мръсните ногти трябва да си изрежеш, изрод. И тънка ще стреляме ли, маняк, или ще гледаме филм? Аре, бръже, бръже! Бате, казах ти да си изрежеш демонските ногти. Rose, now's your chance. Go live a normal life. Make friends. No one will ever call you a freak again. But... Rose, just go! I don't want to leave you! Ай, тя сега ще си върне силите най-вероятно. За да защити баща си. О, фак, това е много тегъв избор, наистина. Тя толкова много искаше да си махне способностите. Обаче никога не е виждала баща си. И сега го вижда за първи път. И трябва да му помогнем, бате. Няма какво да стане. Айде!
Айде, Миранда, ела сега да поплескам. No thanks, Арми е тук. Тате. Да стрелям ли? А, ние имаме някакъв... някакъв даш. Даша над баба ти ли бе? Само here I come. Пръс на главата. Чакай да се ориентираме. С кое точно ни правиме демидж? С контрол? Или... близко. Направо ще има. Айде, мятай облача, а така. Да, ама са тук. Я да видим. Ааа, ще да пръсна изрод мръсен. Вземи си тука едно помпаци. Добре, всичко е ясно. О, имаме някакви патрони по земята. О, ние имаме 1700 патрона. Чакай, че не знам какво става тука, брадър. О, клъцна ме. Не дей да ми тука, да не сме в басейн, бе, изрут. Да ми се... препардерваш така. Дай го това, дай, дай, дай. Ева сега. Ева бе. Ева да пробваме тази помпа тук. Как работи тази помпа, изрут мръсен? Айде още едно. За щастие. Да знаеш кой съм. Дай едно облаче още. Пак ли ще потъваме? Чакай, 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 чакай малко. Що стана? Що стана тука, бе, Танасе? Много повръща тази свиня. Чакай, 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 полей се. Полей се. Полей се, момиче. Полей се с минерална вода. Да не изпляскаме. Чакай, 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 чакай. Къде си? Ма ела бе, моето момиче. Ела тука да ти обяснят колко патрона е мощен на тази помпа. И след това да сменям на нещо по-тежко. Нищо, че нямам. Нема ли да... умре то свинигер, бе. Имаме ли хилче? Нямаме. Имаме, бе, как ще нямаме?
Поливай се по-бързо с вода, моето дете! Тате! Ще ти дам минерална вода и на теб! Не се притеснявай! О, той ще ни даде силата си! Оуши, ти ние ще се превърнем в ултимативният припардериум! Много голема топка. Ела, дете мое. Чуваме се. О, той е още жив. О, аз мислих, че умира. Никога бате не му показват лицето му. Even though I wasn't there with you, I've always watched over you. I'm so sorry, I couldn't protect you. Oh, повярвай, протекна я доста. All you've ever done is protect me. No, not this time. You lost your chance. I'm so sorry. No, it was my choice, and I don't regret it one bit. Т.е. това тук само ни подсказва, че от тук нататък най-вероятно вече всичко ще е с Роуз. Тя ще продължи лудницата. Няма го буркана. А, тук е буркана. Май. Имаме ли сили? I'm back in the game! Имаме ли сили? О, пръстена. Dad. Now she knows. И буркана е там, да. Мръсния буркан на Миранда. О, вау, тази книжка, а? Do you think the little boy will be able to touch the moon? Nobody can touch the moon, it's too far away. Wait, what if he has a rocket ship? Okay, then he can touch it, but it'd be very, very cold. You were being silly. I don't think the moon will touch it. Ти кецо е така и не ги нацапахме с повърдрич. Ти е на гроба на Итан.
birthday. Sorry I missed last week. I have a lot of tests coming up. You know how it is. Talk of the goddamn devil. Duty calls. I love you. Fuck sake, това не беше от това от края. Омага, това от края. Тоест тя работи с... Where else? The day of all days. We have a situation. You're needed. Evelyn. Don't you ever call me that again. Whoa. Whoa, it's just a joke, Rose. I can show you things even Chris doesn't know I can do. We have a clear shot. Stand down. I can handle it. Споко, clear shot. Споко, just a kid. Way to keep it together, Rose. You're a lot like him, you know? I know. Now you know. Да, ето така свърши. Вау. А, мега яко, брат. Мега яко DLC. И ето го и него един вид. Мега яко. Как навързаха историята? Супер готино. Супер готино. Еми, чакаме. Или още DLC-та, или Resident Evil 9. Да видим какво става с Rose. Мега найс. Бате, е много добра игра. Resident Evil не може да... Че видим. Difficulty Standard, 2 часа и 50 минути сме го минали. Challenge complete. You have completed the following challenges. Green Teen, Serene Teen. Някакви чаленджове съм направил. Еми, това беше всичко DLC-то Shadows of Rose Machine. Чакаме още. Чакаме още. С това определено много ме зарадваха. Много приятно до... нагласиха историята, връзката между Роуси и Итан, че някак си остана така в накрая на осмицата. Много яко, много яко. Но да, това ще бъде всичко от това DLC и така един приятен преглед отново на Resident Evil. Винаги с огромно удоволствие, просто страхотни игрички. Ако и вие сте си скефили, цъкнете по едно лайкче, дизлайкче, разбира се, ако не ви е харесало. И ще видим скоро в поредната лудница. Чао, чао от мен, Маши, и всичко най-най.